Кой съм аз? Скреш ми е косата, скреш ми е брадата. Лед ми са очите, в бял кълпак ушите. Сняг ми е кожуха, духна вятър духа. Бяга всичко живо, бяга и се скрива. Само отвори ми, как е твоето име? О, познах те аз, ти си дядо Мраз. Приказка. Снежна вечер срещу празник, баба Приказка разказва. Там от севера далечен, бял кожух облечен, два елена хвърковати, впрегнал той в шейната. Кош играчки натоварил и насам подкарал. Днеска утре ще пристигне, няма шум да вдигне, само златните звънчета, стрепетни гласчета, посред нощ и сняг и вихър ще прозвъннат тихо. Той над всеки дом ще мине, всеки му в комина, дар ще пусне и нататък ще лети с шейната. Ни един лампа да не свети, всичко мирно спете, ще го видите на съне, щом звънчето звънне.